сега. Бързо включване от Main Desk, нашото велик денско предаване Разпет и петък продължава. Ние сме извън матрицата, затова няма да говорим за християнски празници, но се надявам да се забавлявате, да се чувствате добре там, където сте, да ви е удобно, комфортно и да споделяте радостта, която тук се... Neighbors from hell. Знаех си, че дойде време и за това, и за този материал. Опитах се ти погодя номер, да, обаче не ми се получи нещо. Не се получи, защото те видях там в... в апаратната. Ти си моя neighbor from hell. Нямаме време сега да разиграваме скетчове, просто това нашите неща винаги се получават по естествен начин. Никога не ги репетираме. Обаче, понеже вече е времето на мист, затова ще трябва да действаме много бързо. Neighbors from Hell е една от любимите ти игри, предполагам. Любимите игри на всеки мизерник, да. Добре го каза. Ето и Нора там ръкомаха нещо. Нор, означава, че и тя много се кефи на Neighbors from Hell. Това е от едно от по-новите ретрота. Знаеш, че обикновено покриваме игри от 97 до 2001, тази от 2004. Добре, да. Супер. И ако не знаете какво е Neighbors from Hell, сега ще научите. Нищо, че ми е на 1 април, за която принципно я бях планирал, но да. В смисъл, много, много, много яка, много гъднярска игричка. Много гъднярска игричка. Ако мразите съседа си, ако обичате анархията и черния хумор, ако вашето мото в живота е не е важно на мен да ми е добре, важно е на Вути да му е зле, то тогава това е вашата игра. Neighbors from Hell е адски забавно заглавие и всеки, на когото му идва отвътре да е коварен и отмъстителен, задължително трябва да прекара няколко часа с тази игра. Мръсните номера, които трябва да правите в нея, са толкова разнообразни, че всеки ще намери много ценни идеи как да развали спокойното ежедневие на досадната бабичка от долния етаж. Всъщност точно това е идеята. Ако през досегашния си живот сте се държали прилично с съседите си, вече можете да се отпуснете и да се насладите на сладкото отмъщение. Историята е много проста. Играете с главния герой Уди, чиято единствена цел е да съсипе живота на други основен персонаж, а именно своя съсед. Играта е организирана като телевизионно шоу. Вие влизате в ролята на звезда от най-новото фантастично налудничаво телевизионно предаване. И тъй като това е вашето шоу, можете да правите в него каквото си поискате. Естествено, главният потърпевши е съседа. Той е принуден да се сблъсква с какви ли не капани, приготвени от вас. Всички участници са нарисувани в комиксов стил. Естествено, като всяка звезда, Уди е голям симпатяга. Направо готин тип, същото обаче не може да се каже за съседа. Той е плешивчичко с подчертано изпъкнало бирено шкембе. За него рутината на сивото ежедневие е всичко в живота. И точно това е неговото слабо място, неговата ахилесова пета. Играта е разделена на 17 епизода. Първите три от тях са туториал, в тях ви се преподават основните стъпки, за да се превърнете в истински гадняр. Геймплеят е най-забавната и оригинална част от играта. Той представлява нещо като гоненица, като игра на котка и мишка или епизод на Том и Джери. Във всяка стая има възможност за приготвяне на различни капани. За приятни геймплей допринася и опростения и безгрижен интерфейс на играта. С курсора на мишката трябва да претърсите всички предмети, за да разберете дали може да се направи определена клопка. Когато има шанс това да се случи, на съответното място се появяват очички. Част от мебелите, като например шкафове, чекмеджета и дори хладилника, могат да бъдат отварени и претърсвани. Оттам взимате полезни нещица, като развалено вино, яйца, трион или шише с лесно запалима течност. Всяка вещ е предназначена за организирането на точно определен трик, а повечето се правят и на точно определени места. През цялото време ще трябва да внимавате да не се засечете със съседа в една и съща стая. При такава среща най-малката ви грижа ще е това, че губите нивото. Чичкото е яка бургаска батка с големи ръки и ви хвърля такъв побой, че направо не ми се разправя. То е душене, то са шамари, то е скачане върху крехкото тяло на бедния Уди. Абе, грозна гледка. Другата опасност са домашните любимци. Някои епизоди има или куче, или папагал. Щом ви усетят, те веднага вдигат страхотна врява и стопанинът им пристига на секундата. Затова в стаите с животни се минава много тихичко, бавно и на пръсти. Все пак, в къщата има две места, където можете да се скриете. Това са гардеробът в коридора и леглото в спалнята. Много интересно и измислено оценяването на финала на всеки епизод. Понеже това все пак е телевизионно шоу, последна дума има негово величество зрителят. Рейтингът определя каква статуетка ще получите след края на всеки сезон. Златна, сребърна или бронзова. Оценка над 90% за всеки епизод ви гарантира най-високата награда. Разбира се, във всяко ниво има определен брой трикове, които трябва да направите, за да го постигнете. Още по-добре е всички капани да са умело съчетани. Съседът пък има индикатор за гнева, който е най-добре да стои на червено през цялото време. Самите трикове са адски разнообразни. Най-невинните са хвърляне на бананово
хлапава кора на пода или разпръскване на топчета, паданията на съседа са винаги ефектни. Естествено, не е забравен и гуменият балон, пълен с въздух, сложен на дивана. След като седне върху него и се чуе характерният звук, съседът почервенява като домат. Заземяването на локва в мазето с късан електрически кабел също не е за изпускане. Чичкото се гърчи под високо напрежение поне 5 секунди. Хубава комбинация от номера, например, е поставянето на разхлабителното в бирата и запечатването на туалетната чиния с хартия. Това винаги вдига кръвното на съседа на Макс. В деня за баня пък можете да съсипете плешивеца с двоен номер във ваната. Имате шанс да изцапате хавлията му с вакса за обувки и едновременно с това да сипете във водата препарат за бързо порастване на косми. Друг трик, който много ми допадна, е случая, когато в храната на рибките сложих стероиди. Ех, то на цепин. Не можете да си представите какви мутанти се пръкнаха в аквариума. Да обобщим, Neighbors from Hell е култово заглавие. Ако не сте играли до сега, не виждам какво още чакате. Вярно, 1 април мина и замина, но в кофти ден няма нищо по-добро от малко виртуална мизерийка за управление на настроението. И нека направим две уточнения. Мизерията трябва да е само виртуална. И играта има само две официални части. Всички останали са дело на руски фенове и ви препоръчвам да стоите далеч от тях. За ваше добро.